връзка, няма връзка. Затова ще отида вкъщи и ще играя. Не ме гледайте съм. Кахо. Кахо. Значи би трябвало да имам интернет. Хора, нека да почекаме малко. Ето готово. Имам вече интернет. И нашето видео ще играем на Brawl Stars. Отворих късно за да имам интернет. Така хора, няма много батерийчка. Тук я виждате. Затова сега ще имам Brawl Stars, ще играм много малко игри. Като 2 или 3, не знам. Вижте го. Това е отходящ. Много ти. Вижте го този робот. Ще го смажа гумата отляво. Ето вижте на колко ми е точки мек ще го взема. Хора, пишете под това видео в коментарите кое да отключа. Вие сте съвет. Брат Санти е на условия. В днешното видео ще играем. Ако някой ден отключим, ако може да играем с него. 5 игри. Да, много. В днешното видео да видим с кой ще играя. Хора, между другото, отключих стар много съвсем скоро. Не е хубаво, но нашето видео няма да играе сега. Защото вече буквално съм го дигнал на 473 купи, нямам нито един герой на престиж, това е много смешно, вие със сигурност имате много герой на престиж и на сега. В днешното видео ще играем... Не знам с кой да играем. Ще играем с Амбър. С Амбър ще играем. Но Амбър да не свърши работа. Искам да взема хайперчарджа. Много парички, много блинкове, много джемове, 41 джемове. Съвсем скоро ще взема такова. Ще взема Brawl Pass още да се инсталят 51 джема. И ще ги събирам така 2 Brawl Pass стояни получи, ама и аз преди брат имах 1000 джема преди която бях на 8 години край. Тогава не съм снимал, тогава съм нямам канал. Този акаунт аз играл 26 дни. Май, да, играм, да. И така ми изписа. Там, когато влезете в... Да, как се викаше? Като влезете има нов сезон, та ви дава безплатни награди. Не знам как се казваше там. Пише 26 дни, 36 дни, 26, 28. Колко дни си? И аз май го играл 26 дни. Не знам защо ми е така, аз го играл много повече време. Не ще се объркам, не знам. Хайде да ходим да набивам този човек. Кит е слаба. Също би. Хора, тя какво би ми дава. Той ако има супер и се вкочва в мен. Хора, вижте колко съм с 16137. Вижте колко джемчета. Coins. Link. Coin. Имам 3870 карта. Хора, пишете в коментарите за какво е ето това. Защото аз преди ето така такова си го сложих, това ето така. След това отидох ето тук. И натиснах ето това. Някакъв си реворд. Не ми дава нещо от реворд. Хора, аз искам
Reward of Brawl Pass е Epic Brawler да взема 1000 крейта. Защото аз имам май всички Epic Brawleri. Кажете в коментарите дали Роса е Rare Brawler, защото тя е много силна. Как това е Rare Brawler ще е? Аз много малко пияното ще му убия, затова ще му отключа тези континки, защото съм много добър. И да, отгоре ще му убия. Тъпите в мухи само ме атакуват, влизам си вътре. Как минус 2 купила, брат? Това беше всичко.